Hello everybody, my name is Fox91 and this is World of Tanks Blitz. Red всички моите имя Макс Удетено и това е светът на таковете Блиц. Now please excuse me, I will need another day to get the IMX 1390. Моля да ми извините, ще ми трябва още един ден, за да взема IMX 1390. So for the beginning of this day, I am making a review on the Tier 4 light vehicle, the Locust in the German Tech Tree. Затова реших да направя все пак клип, нали, за началото на деня на ниво 4 лек танк Locust от немското техническо дърво. Now the Locust has 540 hit points when fully upgraded. Locust има 540 точки живот, когато е абсолютно напълно оборудван. Поручените нататка. Also, the frontal armor of this thing is 30mm, for the turret 50, също така прената броня за корпуса е 30mm, за купулата е 50. For the side armor 20mm of the hull, за страничната броня 20mm отстрани, пак на корпуса. And the rear armor 20mm again of the hull, и отзад 20mm отново на корпуса. For the turret 30mm for the sides and the back. За куполата 30mm от страни и отзад. The vehicle weighs only 12.82 tons, машината тежи само 12.82 тона. And it has 370.8 brake horsepower. Има 370.8 конски сили двигател, which is the third engine, което е третия двигател. This will give you as a result 60 km an hour max speed. Това като резултат ще ви даде 60 км час максимум скорост. The traverse speed of the hull is 68.99 degrees. Скоростта за въртене на корпуса на танка е 68.99 градуса, which is very nice for tier 4, което е доста добре за ниво 4. And the traverse speed of the turret is 39.64 degrees. И скоростта за въртене на куполата е 39.64 градуса, което отново е доста добре. Now for the guns, сега за уредите. You will have choices from guns. Ще имате набор от избори на уръдия. Now, you will have also auto-loader guns. Ще имате полуавтоматични уръдия. And you will have a single shot guns. Ще имате уръдия с презареждане между снарядите. Now, if you think like me, the auto-loader guns are better for the Locust, use the 3cm MK-1003. Ако мислите, че полуавтоматичните уръдия са по-добри за Locust, използвайте MK-03. If you think the 5cm KVK-38L42 or the KVK-39L60 is better, use them. From my experience, I liked the 3cm autoloader. От мой опит, да, пробвах тези уръдия, но предпочитам си 3cm-овото уръдие. It's better for you to research these cannons, because after this you'll need them here. По-добре е за вас да проучите и другите уръдия, защото ще имате нужда от тях там, а и на други места. And in a different vehicles also. Now this cannon has 6 shells in a magazine. Сега това оръдие има 6 снаряда в пълнител. Now why cannon 50mm shell? Сега защо оръдие 50mm все пак? Yes, this is like the 50 cal rifle, but it isn't a rifle, it's a machine gun. Да, като снайпер 50 калибър, но всъщност това не е снайпер, това е автоматично уръдие. It packs better, a bigger and better punch. Има по-голям
и подвор удар, така да го кажем. The reload time between each shell is 0.14 seconds. Времето за презареждане между всеки патрон е 0.14 секунди. The reload time of the full magazine is 7.57 seconds. Времето за презареждане на цял пълнител е 7.57 секунди. The aiming time is 3.8 seconds, which is very nice. Времето за прицел е 3.8 секунди. Keep in mind, my crew is on full and also I have provisions. Молините на прича, екипажа ми е обучен на 100% и също така има и провизии. Now, if you think to keep this vehicle, сега ако мислите да запазвате тази машина, improve ventilation, enhanced cabin, enhanced armor, and supercharge after this rifled gun. Сега, ако наистина смятате да запазите тази машина, подобрена вентилация, подобрена кабина, подобрена броня, supercharge, т.е. допълнителен заряд, и де-факто допълнителни нарези на уредието. Това са нещата, които ще ви трябват. After this, coated optics, improved control, and here, choose what you think is better. И тук долу, нали, използвате, мислете какво ще използвате, но според мен тук ви трябва подобрен контрол и също така ще ви трябват подобрени оптики. Подобрена оптика. Average damage and average penetration. I'm sorry, average penetration first and the damage afterwards in this order. Сега средни стойности на пенетрация и на щети в този ред. AP 95 mm, 25 damage. APCR 110 mm, 20 damage. High explosive 15 mm, 35 damage. Сега бронебойни 95 mm, 25 щети. Бронебойни осколъчни 110 mm, 20 щети и кумулативни снаряди 15 mm, 35 щети. Now, after the French vehicles were delivered here in World of Tanks Blitz, you will need APCR shells. Сега, откакто линията на леките танкове на французите беше представена тук, АПЦР-а е част от вашия списък с амуниции. Keep in mind, the MX-40 is a difficult target for the Locust to be penetrated without APCR. Имайте напред, че без АПЦР Locust-а ще има проблем с пробиването на AMX-40. You will need this. Ще имате нужда от това. Also, you will have a problem with AMX-38. Също така ще имате проблеми с AMX-38. Keep in mind that. Имайте го напредвид това. Now, I'm seeing AMX-40. I'm not sure which of those vehicles I'm going to see first. Fuck. Ам, кому пропуснах всичките пъти. Now, let's try again. And now I will use the APCR. И сега ще използвам АПЦР. No matter, I still didn't had the penetration. Въпреки всичко, as you see, I didn't had the penetration. Както видяхте, въпреки всичко, дори с АПЦР нямах възможността да го пробия. Now let's see where the heck the BT to go. Сега да видим къде отиде БТ-2-ката. Okay. First, this gun is a nasty one. Първо, това оръдие е гадно. Мисъл може да ви нанесе много жесток щети. Okay, where is the BT-2? Сега къде е BT-2?
just for a sec, boys and girls. Excuse me, my cat. Not mine, my sister's cat. Ale mi zvíte, kotky sa na sestrami. Well, at least 2 kills, plne 2 kill. And now I will shut off the mic, so you can enjoy the games. И сега ще изключа микрофона, за да може да се наслаждавате на игрите.
Well, boys and girls, I hope you all enjoy time, sorry, the video. If this is the case, please leave a like, comment, share, or subscribe, because they help me very much. Надявам се въпреки всичко видеото да ви е харесало, ако това е така, моля абонирайте се, харесайте или споделете, също така коментирайте, защото това ще ми помогне страшно много. Maxwell 91, have a nice day, Maxwell 91, get in there.